Верчето ни изненада с тройка на разсъмване. 3 мъжки. 3 момченца. 2 такива кафяво и черно близначета. И едно като татко росен бяло, черно и кафяво. Засукаха коластра. Наядаха се и време е сега да лягат да спят. Да може аз да очиста постелите, че са намокри. Още не са изсъхнали. Минаха 2 седмици, откакто посях семената. Вече има нужда от поливане. Пръста е доста суха вече, но преди да полея ще подсипя малко. Затова и оставихме място, сантиметър от повърхността на формичките. Тук дори мястото е повече. Подсипване ще направя със същата почва, торопочвена смес, в която изсях семената. По-добре е да е суха. Аз се държах на топло. Сега с една малка лъжичка просто ще подсипя коренчетата почти до листата. И по този начин няма да се издължава разсада. Подсипваме. Там стъбълцето ще образува корени. Гъстия разсъд по същия начин. Малко е по-трудно, например в края. След това при едно разклащане на кофичката тя ще се намести почвата. Има възможност за още подсипка. Още когато пораснат растенията, доматките, още веднъж ще подсипя. Следва и поливане. Аз съм си приготвила марна водичка с една спринцовка. Ще потопя спринцовката да се напълни. Запушвам с пръста отдолу и тук лекичко пускам вода. Може и с каничката, но трябва да бъдем внимателни да не преполеем. Разсада, листенцата ще станат жълти, ако преполеем. Сипваме водата, без да допираме листата на разсада. Тошо подрязва дръвчетата. Сега сме на прасковката, малката прасковка. Ай, покажи сега какво правиш, хайде. Говори. Прасковата се реже много. Дялка са яко. Да. Хубаво да е, какво оставаш? Не оставаш горе-долу такива по 2 чепа да са. Така виж как са на двойка. Тук на... Я да видим тя на едно клонче. Не, как върви чеп? Двойка. Тук там някъде се оставя така на двойка. Хей ги оставим като заводещи клони. Ето да се върват като по-основни клони. Дигаме я леко нагоре, защото тя беше много разперена тази праскова.
На кое викаш двойка? Сега аз тук Две виждам. клончета, така виж как върват тук. Това клонче Това и и това. това. Или кое? Да. Това. Това е старо. Ако искаш, може да го сама. И сега кои са двете, дето Ето останаха? тук пак. Едно, две. Така. Абе, посочи бе, как така? Къде е читала, бе? Не А. гледаш ли? Ето. Най-горниче. Не, ето това от тук. Виж къде е разклонението. Ето го разклонението. Читал. Двойка. Това Два клона са и останали, това. Да. И така. Сега от тук, ако изби до година хубаво, здраво, може да го намалим това, защото виж как се е цъфнало. Това е Ето. лошо. Да. Какво значи това, че се е цъфнал? Еми, пука се от съдове. Що ни го махнеш това цялото дете? Защото се е живо клончето, то не му пречи. Аха. Може и да се намали. Хай. Ето. Добре. Да. Другите двойки, къде че са примерно, тук имаме едно главно Да. и едно читалче до него. Да. Сега ще ти направя инспекция аз. Да видим тук Защото какво тия тънки правиш. клончета, са как са, това ще го оставим, то може и да напълним, може да го махнем. Защото такива и такива са тънки клончета, да я оставаш, те не могат да... Рудът. Не, той да роди, не може да задържи плод. Такова тънко клонче, плод не може да задържи. Сега виж как има тук. Това ще го оставим да върви нагоре. Да дърпа прасковата нагоре. Не се оставя на много пъпки, а го махаме, къде тук читала. Това е слабичко. Махаме го и това тук ще го оставим така. Да се съкръщава. Прасковата нище да се остава на много. Да. Да е на много. А сега тая елха нагоре. Елха нагоре ще я махаме, защото лека по лека. Нали искаш нагоре да върви или да не ти Да. опира в жицата? Не, ние трябва да го изчистим. Ще да вземем стълбите. Няма смисъл. Трябва да първо махаме това, което е най-излишно и най-ни пречи. Това е... Ето тук вижте как много клони се приплитат. Ето това долу ще го махнем. Долни клони се махат. Остават са странични или леко нагоре. Тя прасковата е хубаво да върви настрани. А долното го примахваме. Тя изчезва. И тук го оставяме така. Така. Три. Ги съкръщаваме. Значи там, където е читалчето, едно дълго водещо и едно по-късо до Да. него, нали така? Да. Стигаме нагоре. Това е сухо. И ябълката пак ли така я режеш или по друг начин? И ела покажи на ябълката. Ми ябълката. Сега тук трябва да се разчисти. Това е малко. ябълката. Това е ябълка. Ужас. Тя беше... къде се плодна. Тя е младо дръвче. О, виж как се е пукнала е там в стеблото. Еми, Що? какво да направим? Пукат се, ето и тук. Що? Ми от рязките температури се пукат. Няма ли да я мажем с каравишко гумна? Дай сега Добре. да. Ето сега долния клон са. Чакай така да ни фащам. Тия дет върват Що сега е, че? навътре. Виж как върви, това ще се заплете в дървото. Тук да не се сбива. Дървото Добре. вътре, короната да Да, отворим. това сега е тук се вижда добре. Така. Ето, тук има плодна пъпка, тук са режени една Къде виждаш тази плодна пъпка? Не е пъпка. А? Това са... Чакай, сега ще видиш, ще покажа къде има плодна пъпка. Сега виж това как върви навътре и го махаме. Да засилим. Новите не дават. Даже няма какво да го желим. И от тук го махаме. Това са плодни пъпки. Тук те са Чакай да дойде да видя. Плодни пъпки. Виж как са големи, надути. Това е плодна пъпка, Да, така а ли? тия малките листенца, това са листни. Ето върви. И там, където има плодна пъпка, Пъпка, какво да. правим? Тук оставяме се, съкръщаваме така мъничко. А това не е. Сега аз тук мога ли да позная, че ето това е плодна пъпка? Да. А? Не, това е плодна пъпка. Ето, подстрани се. Това е лакомник, такъв дето се израсъл.
На какво казваш лакомник? Тънка клечка, само с пъпки от листа. Където са избивали. Няма плодна пъпка. Няма плодна Значи пъпка. там, Това където... всичко, виж, това за махане ги чисти. Това са тънки клечки, къде е плодната пъпка. Това го махане. Ставаме и тук оставяме. Се остава като на 2 пъпки. Тук имаме ли нещо? Тук няма нищо. Това го махаме. Хем да се изчисти отвътре. Къде? Няма нищо тук. Няма плодна пъпка. Няма плодна пъпка, всичките са... И го махаме, това става... казва лакомник. Вътре става джунгла. Като е хубаво и лятото да се изчиства от време на време. Такива, дето избиват, къде са тук. Това къде върви. Този читал. После ще видим крайния резултат. Ние всъщност имаме една готова ябълка, нали така? Я да видим как е готовата ябълка. Добре. Да. Ето как е станала ябълчицата. Оставена само на плодни пъпки. Сега следва да се варосат дръвчетата с разтвор вар, рядък разтвор на вар и една лъжичка син камък вътре, обаче много вали и то веднага ще го измие, така че когато има 2-3 последователни невалежни дни, веднага ще ги варосаме дръвчетата. Ето ни вече изсъхнали красиви. Ето ги двата близнака. Ето го единия красавец. Другия красавец пие мляко. Чакай да видим и този третия красавец. Яго, я станете тук малко да те видим. Яго. Давай. Ето ни. Ей, красив. Също татко Росен. Мале с тея те. Не. Шарки нашарен. Ето го красивия. Той е с по-дълга козинката. Тъй като тази година сме с буквата Д кръщаваме, мама като ги видя, точно като ги видя, тея близнаците и каза Данчо и Дончо. Данчо и Дончо кафявите, а пък тая красотичка шарената ще е Динчо. И стана Данчо, Дончо и Динчо. Мъжагите. Ей, мъжага! Не знам кой е с рога. Росен таткото беше с рога. Тук сигурно ще има и рогати ярета. По-нататък ще видим. Ей, красив! И там още един красив. Да. Значи Данчо е без обички, Динчо е с шарения, пък Дончо е кафяло с обички. Това е от нас, приятели. В събота е Тодоров ден. Ние ще празнуваме, а на всички останали именници и тези, които ще празнуват Тодоров ден, желая много здраве, късмет, живи и здрави всички именници и тяхните близки. Чао, до нови срещи!